гарантиран бизнес за милиони на граничен пункт, на бързо организиран конкурс и малка непозната фирма, която става монополист. Това е златният паркинг, който трябва да спаси Русе от тировете. За първи път разбрахме за намеренията да се изгражда златния паркинг в Русе, когато влезе в заседание на Общинския съвет посред лятото. Към момента, в който идеята за изграждането на паркинга е представена в общината, Русе е блокиран от тирове. Опашките за преминаване през Дунав мост са километрични, а напрежението и инцидентите – ежедневие. Русе наистина има нужда от буферен паркинг. Проблемът обаче дойде, когато така разгледах по-подробно какво се предвижда в проекторешението и се откриха няколко прилики с модела Капитан Андреево. Пунктът Капитан Андреево се превърна в нарицателно за срастване на мафията с държавата. Печеливши дейности на граничния пункт, които гарантират милиони левове приходи там, бяха отдадени при съмнителни обстоятелства на една частна фирма. Практика, която наподобява и процедурата за изграждане и управление на паркинга в Русе. Общината се готвеше да даде паркинга на практика частен монополист срещу отстъпено право на строеж. Той трябва да изгради паркинга, като инвестира поне 18 милиона, имаше търг и общината да получава по 600 000 лева годишно. Червените лампи, които светват, са две. Няма оценка как са изчислени приходите и разходите около проекта. Втората е процедурата за избор на фирма. Срокът за кандидатстване в конкурса, който дава община Русе, е 2 седмици. Фирмите, които се явяват, са 2. Беше конкурс по-скоро с надаване. Явиха се 2 фирми. Едната е така известната IBTT, която е собственост на Размик Чакарян Ами чрез едно дружество и на Емил Хърсев, финансиста, чрез друго дружество. Така тези лица ги свързваме с Капитан Андреево, което беше някакси едно потвърждение на нашите съмнения за първи път, когато писаха тази статия септември 2022 година. Именно с Чакарян са свързани компаниите, на които са дадени печелившите дейности на пункта на Капитан Андреево. Към мрежата от частен бизнес на групата на Размик Чакарян по прякор Ами на Капитан Андреево влиза и паркинг с казино, където полицията е отклонявала почти всеки камион през 2020-2021, излизащ от България към Турция. Другият кандидат, който спечели срещу Ами, беше новосъздадена фирма 2 дена преди обявяването на конкурса, която се казва Тир Паркинг Русе. Нейн собственик е Анелия Лазарова. Общо взето фирма, която не се занимава с подобна дейност, бързо така създадена. Подозренията, че нещо не е наред, се засилват няколко месеца по-късно, когато фирмата Тир Паркинг, която вече е спечелила процедурата за изграждането на паркинга в Русе, започва да работи с вече бившия си конкурент в конкурса на общината, финансистът Емил Хърсев. През февруари тази година, 2023 година, в новосъздаденото Тир Паркинг Русе с собственика Анелия Лазарова всъщност влязоха 2 дружества на финансиста Емил Хърсев, като ние попитахме тогава каква е точно намесата и разбрахме, че по-скоро тези 2 дружества помагат за финансирането на тази инвестиция. Общината в Русе казва, че сроковете за провеждане на процедурата не са били къси, а съмненията за монопол неоснователни, защото е започнало изграждането на още един буферен паркинг, който да е общински. И тук обаче се получи доста любопитна история, защото се оказа, че фирмата е избрана да строи малкия паркинг, така наречен, за 3 милиона. Пак има връзка с изпълнителите на големия паркинг. Големият паркинг в Русе вече работи. Ситуацията е по-спокойна, защото тези етапи вече ги няма, но идва въпросът как се осигурява тази сигурност, че въпросните тирове, минаващи оттам, ще спират точно в паркинг. Дали подобно на Капитан Андреево пак се случва това отклоняване на тировете и принуждаване да го използват.
Паркингът е построен върху общински терен с право на ползване за 30 години. Срещу това общината трябва да получи по 600 000 лева годишно. Щетите за българския данъкоплатец, според мен, се изразяват това, че ако общината беше помислила за алтернативен вариант и беше разгледала, може би, няколко варианта, беше направила анализ, можеше да стигне до по-добро решение, което тук насетен да генерира повече приходи за самата община Русе и тези приходи в крайна сметка да се изразят в инвестиции за гражданите, които живеят там.